жребия, можеше да и по-лек, можеше да и по-неприятен, но какъвто е такъв, такава е съдбата, но имайки предвид, че Левски иска да спечели тази купа, няма значение, трябваше да преодолее който е било да се падне. Надявам се, че ще стане един отпорен двубой между двата клуба и се надявам, че Левски ще продължи. Дано условията за реванша да са добри и в Варна в средата на декември да има нормални условия за футбол, така че какъвто е жребия, такъв мисля, че трябва да направим всичко възможно още в първия мач да направим такъв резултат, който да ни позволи да продължим напред. Стефан? Господин Пашлеков, ми е въпроса, преди няколко години Левски отпадна точно от Черно море, точно в тази част от годината, преди нова година. Помните ли си, този сблъсък и ще си вземе от хората полуки, макар че това е по-различен регламент? Не спомням си го, за съжаление, този мач. Значи много оспорвания. Да, бе, по-ще извън само. Този мач, относно съдийство, относно грешките, които бяха допуснати, се надявам, че тази година това няма да се случи. Така казах, ако искаме да спечелим купата, трябва да преодолеем който и противник да ни се беше падна. Така че надявам се, пак казвам, условията през декември месец във Варна да са добри за футбол и да може да стане един матч добър, който е по-добър да продължим напред. Аз се надявам, че това ще е лесно. Филип Петров. Господин Пенев. За Легиона и в Черно море. Аз така казвам, че да се надявам, че метеорологичните условия ще предполагат и има си отговарящи фактори за провеждането на футболните срещи. Ако те преценят, че условията не отговарят, има си правилници на реда на футболния съюз, които могат да регламентират евентуално някакви промени, ако трябва да се направят. Ние за нашия терен гарантираме, т.е. проблеми и условията при нас ще бъдат добри. За съжаление, ние сме гости в реванша през декември месец в средата и мога да кажа какво ще е времето, но за първия матч мисля, че няма да имаме проблеми от метеорологична гледна точка и нашия терен предполага перфектни условия за футбол.